Добър вечер. Във вторник, 16 април, започва централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Петя Пенчева. Вижте по-важните теми накратко. Кирил Вътев да бъде освободен като министър на земеделието по предложение на премиера. Как България да бъде силен играч на аграрната карта? Еврокомисията очаква по-малко пшеница и повече царевица за жътвена кампания 2024. Премиера Димитър Главчев предлага Кирил Вътев да бъде освободен като министър на земеделието и храните. Мотиви, изпратени до президента Румен Радев, са несправяне с служебните задължения, продължаващото напрежение в аграрния сектор и все още не стартиралата кампания по директните плащания. Премиерът предлага поста да заеме Георги Тахов. Още от деня ясни са предварителните резултати от проучването на Европейската комисия за опростяване на административната тежест за земеделските стопани. Анкетата беше достъпна на всички официални езици от 7 марта до 8 април и получи близо 27 000 отговора. През втората половина на годината ще последва подробен анализ на получените отговори, съобщи комисията. Сред анкетираните 81% са земеделски стопани, кандидатстващи за подпомагане по линия на ОСП, докато останалите са земеделски стопани, които не кандидатстват, или консултанти в селското стопанство и други субекти. 36% от отговорилите земеделски стопани са на възраст между 50 и 64 години, а 48% на възраст между 30 и 49 години. Най-представените видове производство са зърнените и другите полски култури, следвани от говеждото и млечните продукти, виното и зехтина. Проучването показва, че 33% от респондентите работят повече от 6 дни всяка година по административни задачи, свързани с заявленията за помощ, включително документация за обвързаността с условия. 78% от фермерите, които получават субсидии, използват някакъв вид външна помощ, за да подготвят и подадат своето заявление. Що се отнася до проверките на място, през последните 3 години 36% от стопанствата, обхванати от проучването, са били посетени веднъж, докато 16% са получили най-малко 3 посещения. Тези посещения могат да включват и инспекции, които не са свързани с ОСП. Подготовката и проследяването на тези проверки на място изискват между половин и един работен ден за 63% от проверените ферми. Нестабилната геополитическа обстановка, предстоящите избори за нов Европейски парламент и предсрочните парламентарни у нас, всичко това създава несигурна среда за аграрния бизнес. Какъв е ключът, за да бъде страната ни силен играч на Европейската аграрна карта? Коментарът е на бившия министър на земеделието Нихат Кабил. Чуйте. Някак си прави впечатление, че го няма оня ентусиазъм така, от предишните години, онзи подем, даже така, онова така, леко изпъчване на гърди. Аз правя това, аз го правя така, аз съм постигнал това. Не, че сега го няма, но някак сега въпросите, които чета в очите им, са много повече, отколкото отговорите, както беше в един по-кратък минал период. Но аз съм оптимист, защото храна винаги ще се търси. Първо. Второ, земеделието като цялостна система от първичното полско производство, през животновъдството, през преработката, през храните, през тези 30 и няколко години преход, през такива драматични моменти мина, че сега и то без да имаме сегашната капиталова устойчивост. Просто сега трябва да има много по-голяма политическа воля, много по-голямо единение около базови въпроси. На къде да вървим? Дошло е времето за множествено число. За ние искаме да направим.
да поощрим, да подтикнем държавата, да, да окажем натиск върху политиците за еди какво си. Времената на ние, вие, ама ти, ама аз, безвъзвратно отминават, ако искаме да бъдем на картата като български земеделски производители, които произвеждат български храни. Земеделският производител Ванко Иванов от 2012 година се занимава с трайни насъждения и с месодайно овцевътство. От дете е запален пчелар. Днес отглежда близо 200 пчелни семейства, разпределени в два пчелина в региона на Тетевен. Какво показва опитът на младия фермер в реализацията на меда? Доста години аз не продавах мед. Имам регистрация и за двата пчелина по наредба 26. Имам регистрация, етикет, всичко си правя както трябва да е. Но чрез дегустациите, които правех, хората се научиха и идват директно от фермата да си взимат мед. Тъй като имах осигурени пазари в София. София ми е съседна община, област, прощавайте. Мога да продавам и там. Но как да ви кажа, все пак аз го произвеждам този продукт и за мен е неприемливо. За мен е неприемливо. Служи си 20%, 30%, 50%. Но 100% наценка да си сложиш, аз си ценя труда, прощавайте. Затова предпочитам да го дам по-евтино за крайния консуматор и потребител, но на достъпна цена. И меда ми не се различава от останалите медове като цена 10-12 лева. Аз не го крия. Зависимо от това дали ще бъде в буркан или в кутията, и като кутията оскъпява самата... Тя е скъпа като продукт, който да ти бъде произведен. В момента тече сеитбената кампания на пролетниците. Наш екип посети стопанство в Моминсбор край Велико Търново, за да провери състоянието на площите и каква е картината в района. Очаквайте целия разговор в рубриката Агротема. Всичко това в момента, за да намалим разходите, го правим с туровнасене. Тура ни е карбамид с инхибитор, като по този начин ще направим така, че ще си подхраним растенията в началните фази. След това вече, като засеем, ще видим четвърти, пети лист, като стане царевица, слънчоглед, ще видим от какви запаси евентуално има нужда, с какво ще трябва да се третира. Имаме 3400 декара пролетници, от което 2300 декара е слънчоглед и 1350 царевица. И на една част сме орали, като на този блок е на оран, след това култивирани, сейми семената на 5 см дълбочина са, за да използваме влагата. Старанието ни беше тая земя да я облагородим, защото не само, че е вкислена, ами пехато беше около 3-3,5. Земята беше просто използвана нерационално. Междувременно за тази годишната жътва Европейската комисия очаква намаление на площите с мека пшеница с 3,7% до почти 21 милиона хектара. В същото време земите за сети с царевица ще се разширят с 9% до над 9 милиона хектара. По-малко пшеница ще има и във Франция и Германия, докато с плюс при царевицата ще са най-вече Франция и Румъния. Като цяло зърнената реколта ще бъде в размер на 279 милиона тона. Общата площ с пшеница в държавите от Европейския съюз е намаляла с близо 1 милион до 22,9 милиона хектара. От тях 21 милиона са заделени за мека пшеница, което спрямо миналата година е минус 3,7%. Най-силно се е свила площа във Франция, Германия, Румъния и България, се казва в прогнозата. Очакванията на експертите са и за сериозно намаление на нивите с твърда пшеница. За нея стопаните са заделили близо 2 милиона хектара, т.е. 9% по-малко. За засяване с царевица са предвидени общо 9,1 милиона хектара,
което е с над 9% повече, отколкото при миналата кампания. Освен във Франция и Румъния, по-големи площи се очакват в Унгария, Испания и Италия, докато Германия отчита най-големия спад сред всички страни членки – минус 8% до 436 000 хектара. Засети са и по-големи площи с сечемик. От Брюксел ги оценяват на 10,7 милиона хектара, т.е. плюс 3,5% спрямо 2023 година. При средно големи добиви комисията очаква зърнена реколта в размер на 278,8 милиона тона, което е с 3,4% повече, отколкото през миналата година. От меката пшеница се очакват около 121 милиона тона. Царевицата ще донесе 69, а ечемикът 53,7 милиона тона. Реколтата от рапица може да достигне 19,5 милиона тона, а от слънчоглед рекордните 10,7 милиона тона. Успешен пример за качествена продукция, енергийна ефективност и кръгова икономика у нас показват Крей Кюстендил от Фондация за биоземеделие Биоселена. Компанията, която представят, има над 800 декара с ябълки, череши, сливи, малини, арония и орехи. В процес на изграждане и цех за сушене и замразяване на плодове и зеленчуци с капацитет 1000 тона годишно. Към цеха има изградена фотоволтична система за производство на ток. Когато бяха много високи цените на електроенергията, няколко месеца преди това бяхме инсталирали мощността си върху цеха за сокове, буквално на покрива. Това нещо ни позволи нашите сметки да бъдат минимални. Много голямо търсене на биопродукти, а хората все повече се обръщат към грижа за здравето на себе си и семейството, което респективно означава да ядат по-качествена и здрава храна. Биопродуктите са точно това нещо. За мен има огромно търсене, както за качествени пресни плодове и зеленчуци биологични, така и за преработени храни във всякакъв вид. Когато търсенето е голямо проблем с реализацията, имате ли изобщо някакъв и какъв? Ами, ние нямаме проблем с реализацията. По принцип, нашето стопанство е насочено не само към, не ексклюзивно към пресния пазар, както споменах от начало, и към преработвателната индустрия. Затова се стремим процентът на плодове, които преработваме и продаваме пресния пазар, е горе-долу да 50 на 50. Това ни дава известно предимство, защото дори този процент на пресния пазар да е по-нисък, ние имаме какво да направим остатъчното количество. Нови правила за събиране, пречистване и заустване на градските отпадъчни води одобриха депутатите от Европейския парламент. С 481 гласа за, 79 против и 26 въздържал се, те приеха споразумението за преразглеждане на стандартите за управление на водите и пречистване на градските отпадъчни води с цел по-добра защита на общественото здраве и околната среда. До 2035 година градските отпадъчни води ще бъдат подложени на вторично пречистване, т.е. премахване на биоразградими органични вещества, преди да бъдат изхвърлени в околната среда. Това се отнася за всички агломерации с повече от 1000 души. До 2039 година за всички пречиствателни станции, покриващи повече от 150 000 жители, ще бъде въведено третично пречистване, което включва отстраняването на азот и фосфор, а до 2045 и за станции, покриващи 10 000 и повече души. Допълнително третиране, премахващо широк спектър от микрозамърсители, ще бъде задължително за всички населени места с над 150 000 жители. Законът въвежда разширена отговорност на производителя за лекарствени продукти за хуманна употреба и козметични, за да покрие разходите за отстраняване на микрозамърсители от градските отпадъчни води. Най-малко 80% от разходите ще бъдат поети от производителите, допълнени от национално финансиране. Страните от Европейския съюз ще бъдат задължени да насърчават повторното използване на пречистени отпадъчни води, особено в райони с недостиг на вода.
agrotv.bg е нашия сайт. Лесно можете да ни изпращате снимки, видеа или сигнали. Прогнозата за времето ще научите от 10. Имава спокойна вечер.